Здравейте, аз съм Сленди и тук е моята братовчетка. Хай. И днеска ще играем Sims 3 с Крисия. Ей, това дебело момиче. Тя звъни и се опитваме да я убием, като виждате. А това е почтальона Алман. Играем Sims 3. И това е Крисия като дебела. И тя пее винаги... Да видим какво правя аз. Аз спя. А да видим какво прави Сленди. Той говори с Елен. Сега ще дойда. Добре, изчакайте. Добре, върнахме се след кратка пауза. Това сигурно е момичето на Сленди. Сленди, сърната ти май се превърна в жена. Какво? Наистина. Ако не си виждам сърната, добре да влезе. Добре, това не, влизай. Да. Това се нарича голямо нещо. Ето Тан-тан-таран, къде е Сленди? Фокс Лан. Какво? Той е станал с фамилията на Крисия? Не! Зато моята е Клисарова. Добре, на нея се яде. Наистина ли? Ето Фокс Лан и тя е Слан. Какво? Защото е нейно куче. Тя се обади. Ако аз бях се обадил, тогава щеше да е мое. Нищо Сленди. Няма нищо. Аз трябва да ям. Ще ям сок. И ще се къпя. Ще видим какво прави Крисия. Ела да си купи сладолед. Не може да излезеш. Да, ти не можеш, докато не умреш. Какво пише? Ти там следваш последи. Да поръчаме още. Сега не може. Добре. После може... Дай после да изчистиш една. Виж всичко, което Крисия е оставила на земята. Тя оставя всичко. И аз си намери една работа после. Ето, по-добре си поръча едно животинче. Още едно куче искам. Ехо, Пени Линк, събуждай се. Това е тази странна къща. А после може да искаш да отидем в Китай, добре. Кратка пауза за туалетна, моля. Банче, ще препирам
Трябва да избере дясно или ляво. Наляво или надясно. Ма за какво? Намери тунел. Влезе в една зала и намери тунел. И там има тунел наляво, тунел надясно. Къде да отидеш? Ляв, защото имам рожден ден, а пък и ръката, аз съм левичар. Добре, аз трябва да пишкам. Чао. Добре, върнахме се. А къде отиде Спенди? Той отиде, аз отидох в една къща. Ама защо косата ми е такава? Аз си изгорял. Аз става с всичко. Не, защото съм избрал десния. Не, то все едно къде отиваш. То винаги така става. А сега си направи микс. Аз не ще се обърка. Да видим Крисия. Аз се стреснах от килима. Моята стая. Искам в този епизод да убием Крисия. Може би защото няма да има друг път. Не знам. Има нови кучета. Ръсти и мистер Бутс. Какво да поръшаме? Ново куче ли? На кой? Не. О, Манзаита е много красива, но не става. Ръсти или пинас? Искам и Ръсти и пинас. Къде го пише? Ето пинас. Финиас пише. Финиас. Извинете, моята грешка. Добре, кого да изберем първо? Пинас или Ръсти? Пинас. Първо пинас, после Ръсти. Да, искам пинас. А сега се намери работа. Я виж Крисия. Искам да умре в този епизод. Стара, защо не можеш да пътуваме? Видим? You cannot move because it is correct. Добре. Трябва, не разбирам какво пише, но искам да трябва. Искаш да пътуваш в Китай? Аз да пътувам в Китай? Какво ще се завъртим и ще се телепортираме там? Да си намерим забава. Парти! It's a party, host! Ние ще се някаква жена. Посети! Ела, има парти! Парти! О, е! Парти! О, е! Добре, след 3 или 2 минути ще свършим клипчето. Къде си? Отивай вътре! Крисия трябва да я убием. Тя ще умре, когато и дойде време. Много ти пука! Ама то ще се съобщи ли? Трябва да се запознае с смъртта. Трябва да смъкачи. Представиш ли си какво да е бебето? Тя ще не умира от глад за Бога. Новия член от семейство. Това е Пенис. Финиас. Писаров. Финиас. Писарова? Пинус. Защо си казваш Писарова? Защото ти го поръча и е фамилията на тебе. Аз не се казвам Пинус.
Ма се казва, второто ти име е Клисарова. Искам да пътувам. Почитая сами ще съм. Минус, ти си заглавен. Има само още една минута. Ти си голям мъж. Вижте малкото кученце. Ей там. Имаме 2 Клисарова и Пинус. Добре, това ще бъде за този епизод. За следващия ще отидем в Китай. Чао, чао.